Питали ли сте се защо избираме тези, които след това ни напускат? Отговорът е по-дълбок от просто лош късмет. Несъзнателно възпроизвеждаме сценарии на отношения с първите фигури на привързаност, а именно нашите родители. Защото неосъзнато се опитваме да повторим стара травма. Когато избираме партньори, особено в отношения с които страдаме, това рядко е случайност. Според психоаналитичната теория, изборите ни всъщност са неосъзнати. Тоест, според психоаналитичната теория, изборите ни са неосъзнати. Какво се случва на по-дълбоко ниво? В детството изпитваме болка, липса на любов, предателство, отхвърляне, жестокост, студенина, нестабилност. Тоест, детето се проваля, защото нито може да напусне семейството си, нито може да се защити. Вътре в нас има неудовлетворена нужда да бъдем обичани, да бъдем приети, да бъдем видяни от родител. Тази нужда е запечатана в емоционален сценарий. Ще докажа, че мога да бъда обичан. Ще получа признание, ще заслужавам внимание. И вярвам, че заслужавам внимание. И това прави нашето подсъзнание, когато пораснем. Търсят се тези, които ни напомнят за неналичен родител. Тези, които също ще бъдат студени, нестабилни, отхвърлящи или безразлични. Ако мога да накарам този човек да ме обича, тогава ще пренапиша детската си болка. Затова винаги съм бил достоен за любов. Това се нарича ретравматизация с надеждата да се повтори травмата. Не избираме този, който ще ни бъде здрав партньор, а този, който ни дава шанс да победим старата болка. Ето защо често се влюбваме в подобния. Отново на онова, изживявайки една и съща история с различни хора. Влюбваме се в тези, които отговарят на жизнените ни сценарии. Победител, загубеняк, спасител и съответно вътрешните ни роли. Може да засегнете малко и темата за родовите програми. Често повтаряме недовършени любовни сценарии на нашите родители и дядовци. Съзависимостта е опитът да намериш онази любов на родителя, която всъщност не си получил като дете. И това е викът на вътрешното ни дете, което всъщност отчаяно крещи: обичай ме. Такава каквато съм или такъв какъвто съм. Въпреки и моят бунт, въпреки и моето несъгласие, въпреки всичко това, което въпреки срещу всичко това, което се противопоставям, аз искам да бъда